Всичкото, което можехме да отпразнуваме тогава, беше едно малко борово клонче с една свещичка. И двамата с Стефчо коленичехме и се молихме и плачехме и пяхме Тиха нощ, света нощ в това положение. Здравейте, аз се казвам Иво и съм човека, който стои зад всяко едно видео, човека, който задава въпросите. И това, което искам да ви споделя днеска е нещо за 20 секунди, не повече, и след това продължаваме с свидетелството. Аз имам нужда от вашата помощ, защото наистина да се намерят хора, които наистина имат стойностно свидетелство, е трудно, поне към този момент. И затова бих искал да ви помоля, ако случайно има някой човек във вашия живот, който знаете, че има велико свидетелство за Божия слава, то аз ще се радвам да го запиша. Може да ми пишете на имейл, който ще видите тук. Така че продължаваме с видеото и ви благодаря за вниманието. Аз съм Диана Димов, родена съм в Стара Загора. Моето свидетелство мога да го прилича като една черна страница от живота ми. И това е една отворена рана, която винаги кърви и не може просто нищо да я затвори. Но ако започна от детството си, аз съм трето поколение вярваща по наследство от баба ми, дядо ми, майка ми, баща ми. Имала съм спокойно и весело детство. Живеехме срещу църквата и може да се каже, че аз съм пораснала в църквата. И когато майка ми работеше на смени, аз бях при пастирското семейство. По това време бяха пастори Мануил Манолов и Пенка Манолова. Той е много интелектуален, ерудиран пастор с английско потекло. И майка му е била англичанка. Много от песните в песнарките на 50-ните църкви са преведени от него. И понеже нямаха деца, те ме обичаха просто като свое дете. Много често се сменяха пасторите в Стара Загора и така след пастор Мануил Манолов дойде брат Асен Пейчев, един много така сърдечен, организатор добър, който набързо сформира хорче в църквата, оркестър от мандолини и цигулки. По това време, понеже и аз се мъчех да свиря на цигулка и бях включена 7-8 годишна в оркестъра. Но след него дойде пастор Иван Ялъмов с едно така по-голямо семейство, тъй като имаха близнаци и по-голяма сестра. И с тях по-дълго време така сме били. Детството ми премина повече с тях. Двамата близнаци в момента са пастори, Божидар и Георги Ялъмови. Мога да кажа, че съм имала благословено детство. Не съм имала допир до света и това е една привилегия за мен, макар че по-късно не приемаха пионерчета, комсомолчета, по-късно правеха събрания пък да ни изключват от комсомола, което някак си не ме така засягаше и да го изживявам болезнено. Но 68-9 година, когато отидах да уча в София, там срещнах и моя съпруг. Там се оженихме в Подуянската църква. Там се роди и големият ни син Николай.
1971 година. След завършването се прибрахме в Шумен. Малко ще отворя скоба за семейството в Шумен. Моя свекър рано е потърсил работа като строител в Бургас попада. И там в една бригада са били с Тодор Годжеров. И след работа се прибират покрай Александър Стамболийски 4, където е сегашната църква. Чуват, че се пеят някакви песни, виждат младежи, влизат, излизат и те решили да проверят какво има там. И влизат, младежите ги обгръщат с много любов, така внимание и им казват, че това е църква. На тях много им харесва и остават в църква. По-късно пастор Николай Николов, който е бил тогава пастор, събира по-будни младежи и ги изпраща в Германия, за да учат вероизповедание. И моя свекър Никола Стефанов Николов също е от тази група младежи, които попадат в Данциг тогава, сега е Гданс, Полша. Завършва богословие, връща се, оженва се за Калутка Стефанова, Петкова Стефанова и първоначално ги изпращат в Русе като пастирско семейство, но просто вътрешно чувстват подбуждение да отидат в Шумен да основат църква. Тъй като в Шумен до тогава не е имало евангелска 50-на църква. Това се случва 1938 година някъде. И той, както казах, като строител започва да строи къщата си и казва още при полагането на основите: Господи, ако ми помогнеш да изградя тази къща, винаги ще има място за твоите чада. И така стая след стая, докато завършват, започват първо от съседите да посещават. И така не много лесно е бил трудът им за Господа, защото са били много тежки времена. Бог се е отричал, кварталът е бил комунистически, там са живеели учители, лекари. Това, извинявай, става преди Втората световна война, така ли? Да. И са живеели зад военното училище. Но така или иначе той успява да построи къщата и от 1948 година официално е регистрирана там сградата, като мазето е било приспособено за църква и много от вярващите жени са били заплашвани от тяхните съпрузи. Дори имало случаи на един мъж, който посяга с нож върху жена си и тогава му се схваща ръката. И този мъж по-късно стана дякон в църквата, брат Александър. След като завършихме 1972 година, се прибрахме. Църквата беше някъде от около 10 човека, не повече, възрастни женички, които се събираха като домашна група на молитва, събираха се в църква. Обаче ние като ентусиасти предадохме така
импулс на църквата, започнахме програмки, това, което сме приемали от по-големите църкви. И много млади повярваха тогава. 72-3 година хората почнаха да прииждат, млади хора, да се женят, да се раждат дечица. Набъбна църквата, нямаше място. В едно малко помещение към 100 човека започнахме да се събираме. Но беше много благодатно, много благословено време, много духовни кръщения. Всяка нова песен се заучаваше и се пееше от цялата църква. Беше удобно и приятно не само на вярващите в Шумен, но пожелаваха и от други църкви в България да идват и да общуват с нас. И ни беше като едно духовно семейство много приятно и уютно. Но естествено това не се хареса на Държавна сигурност, защото 72 година, всъщност 75-6, беше определен от 12-тия конгрес възпитанието на децата, че принадлежи на държавата. И се разпратиха писма по църквите, никакви деца повече да не посещават църква. Това, тяхната замисъл беше, като умрат възрастните, като не пускаме деца, и църквите ще бъдат закрити. Да, ама не. Може би България стана една от най-популяризираната по евангелизации църква. Добре, извиняй, обаче да. Нямаше ли тогава някакъв страх от вярващите, след като е издаден този така наречен указ, нали, за децата? Нямаше ли някакъв страх в вярващите? Какво ще се случи, ако нарушат цялото това нещо? Напротив, моят мъж, когато беше повикан Държавна сигурност, каза: аз не мога да спирам децата да идват на църква. Ако вие имате това право, нека някой човек от вас ще да застане и да ги спира. Но те нямаха такъв закон, нямаше такъв закон, за да спират децата. След като почнаха да прииждат млади хора, една вечер дойде една майка с дъщеря си и каза, че дъщеря ѝ паднала от колело и получила страхова психоза. Влиза вкъщи, оглежда се под леглото, в гардеробите, има ли някой и къде ли не са я водили, какво ли не са правили. Това момиче обаче е повлияно от тая страхова психоза. Блага се казваше. Срещнали са вярваща жена, тяхна позната, която казала: елате в нашата църква, пък може да оздравее момичето. И наистина това, което споделиха първо с нас, помолихме се, имаше богослужение, слязохме долу, цялата църква се застъпи и се моли. И те така приеха Исус Христос. Почнаха да идват редовно на църква и Господ изцели наистина момичето, което пък сподели своята вяра с нейна приятелка Пепа. Пепа по-късно споделя с нейния приятел Румен. Започнаха така най-редовно да посещават църква, но Румен произлизаше от атеистично комунистическо семейство и родителите му никак не бяха благосклонни и съгласни, че той и годиницата му вече, Пепа, идват редовно на църква. Дори когато насрочиха, че искат да направят сватба и то в нашата църква, родителите се обявиха срещу тях, като казаха, че ще се откажат с държавен вестник от единствения си син. Отказаха халки, пръстени,
отказаха поканите, ресторантите и двамата младоженци се отзоваха в градския съвет само със свидетелите си. Дори не са им пуснали сватбения марш на Менделсон, като ги виждат, че са само двамата. Но по тая причина да не се стигне до някакъв смут, организирахме сватбената церемония да стане във Варна, където вярващите бяха подготвени и брат Йосиф Кокончев, тогава пастора там, той ги венча, но заради това пък беше привикван и той много често в Държавна сигурност. И майката на Румен много се амбицира и започна да идва редовно в църквата, да записва всяка проповед и да донася в Държавна сигурност. И започнаха да привикват голяма част от вярващите и да ги подлагат на разпити. На 4 декември 1975 година отидахме на работа, аз и мъжът ми, и по едно време Стевчо се обажда по телефона и казва: Диди, викат ме в Държавна сигурност, да видим какво ще ме сервират. И наистина там му казват, че ще бъде изпратен за 3 години интерниран в село Веселиново, където беше определено място за интернирани и казаха: в 3-дневен срок трябва да бъдеш там, в Веселиново. И това беше наистина голям шок за нас, защото не можехме да допуснем, че поради причина, че деца посещават църквата, защото те казаха, възпитанието на децата принадлежи на държавата. За това, че посещават деца църквата, ти си определен да бъдеш интерниран. Опитахме се да направим възражение до Министерството на вътрешните работи, до Комитета на вероизповеданията. Специално написахме писмо на пастор Иван Зарев тогава и неговия помощник Динко Желев. И всичко се връщаше обратно, като казаха, заповедта е от окръжния съвет и те са издали тази заповед. Не подлежи на възражение. Не подлежи на възражение, да. Наистина започна много тъмна страница, като скоро на Рождество Христово 75-та година бяхме на квартира в Веселиново. Всичкото, което можехме да отпразнуваме тогава, беше едно малко борово клонче с една свещичка. И двамата с Стевчо коленичихме и се молихме и плачехме и пяхме Тиха нощ, света нощ в това положение. Вече имахме втори син, двама сина. Николай беше на около 4 години и Борислав на година и половина. Добре, въпросът ми е те как го възприеха това като малки деца? Те не можеха да усетят нищо, защото ние по принцип не искахме децата ни да бъдат въвлечени, да изпитат болезненото, което ние опитвахме. Много често дори майка ми и баща ми ги вземаха в Стара Загора да се грижат за тях. Но когато са били при нас, аз понеже продължих да работя, след нощна смяна трябваше да вземам тежките чанти с бельо, с дрехи, с храна, децата ми малки
и с автобус да отидем, например, в Каолиново на 70 км от Шумен. И деня, когато трябваше да се прибираме, малкият ми син Боби, като се хванеше за баща си и с сърце раздирателни, просто сълзи, казваше: искам при тате, не искам да се отделям от него. И се налагаше понякога да го оставям там до следващия път. Така децата ми растяха разделени от баща си, без да разбират всъщност какво ставаше. На втората година, както казах, майка ми и баща ми ги вземаха в Стара Загора понякога да се грижат. Аз отидах веднъж в Стара Загора. Младежите бързо грабнаха децата и ги въведоха в големия салон. Пък аз в една малка стаичка се захлюпих по очи и започнах да плача и да се моля. И по едно време идват и ми казват: ела да видиш децата. И те като реват и плачат с глас: татко Исусе, искаме да върнеш татко пред нас. Татко Исусе, искаме татко пред нас. И с много сълзи така на очите. И аз знам, че Господ чува най-вече чистите сърчица, детските сърчица, защото след седмица буквално се промени закона и повече нямаше закон за интернирания. Бяха минали 2 години, не 3. След 2 години ми се обадиха, че Стефан е свободен, може да се прибере вкъщи. Между другото, свекъра ми и свекърва ми, като починаха един след друг, ние поехме църквата в Шумен. И Господ ни употребяваше наистина за разрастването на църквата и за любовта между хората, като едно семейство духовно да бъдем. И това се отрази интернирането на Стефчо, защото цялата църква просто заставаха в единство, в молитва и плачеха пред Бога. И веднъж един от пасторите, който беше дошъл, брат Еньо Илиев, каза: стради да води молитвата. И аз като ревнах с глас и цялата църква започна да реве и да плаче. И така усетихме, че просто сме в едно единство. До завръщането на Стефчо вече трудно можеше да се намери работа, защото те го таксуваха едва ли не, че е бил в затвора. И когато майка ми веднъж запитва Иван Зарев: брат Иван Зарев, църквата го иска за пастор Стефчо, защо не го назначиш? Той така някак си се обърна и каза: той е имал черно минало, сестра. Аз не мога да разбера тия думи, как съвестта му позволи да ги изрече, защото какво черно минало е имал, пострадал заради вярата. Добре, на Стефан как му се отразиха тези 2 години отделени от вас, отделени от църквата, нали? Как му се отразиха да живее на друго място и... Това е, че отрази се да получи тумор на хипофизната жлеза и много скоро след завръщането си трябваше да бъде опериран и след операцията си всъщност живя още около 3 години, защото просто Бог показа една милост и същевременно подготовка за неговото преминаване, тъй като той стоеше в къщи и аз започнах работа. По това време бяхме получили касетки на Райхард Бонке
12 касетки и той стоеше вкъщи и слушаше всяка проповед. И един ден се връщам аз от работа и казва: Диди, да знаеш, днеска бях готов да отида при Бога. Слушах една от касетките на Райхард Бонке с заглавие "Вземи лъка и стреляй" върху един стих от Словото. И това, вика, така подейства в душата ми, че аз дигнах ръце и казах: Исусе, готов съм да дойда при Тебе. Единствено казах: Боже, само децата ми са много малки още, имат нужда от мен. Когато аз загубих съпруга си, дигнах ръце и казах: Господи, как ще ме вземеш и ще ме употребиш, като аз нямам сили, моите криле са причупени. Но специално за децата си искам да кажа как един ден вече толкова бях смазана и стресирана от загубата на съпругът ми. Децата вече подрастваха, станаха 17 годишен Николай. Аз паднах на лицето си на пода и казах: Господи, те загубиха своя земен баща, но Ти като небесен баща поеми грижа. Ти ги знаеш къде са. Ти знаеш от какво се нуждаят най-вече. Бог чу молитвата ми и започнаха много чудеса да се случват, като Николай беше изпратен в Christ for the Nations, Далас, Тексас. Първия български студент, който да учи богословие при положение, че сме били преследвани, интернирани. По-късно Боби отиде в Държавна сигурност и когато разрешиха да си вземаме досиетата, той поиска на баща си досието. 800 страници са писали всяка наша дума, всяки наш разговор телефонен, с какво сме били облечени, как сме общували, с кого сме общували. Там разбрах, че са насочили някои хора да се приближат до нас, да имат по-дълбоко приятелство, за да разберат с кого общуваме, ако идват някои гости и чужденци. А пък наистина, че имаше и чужденци по това време, което Бог ни запази пък тогава, когато носеха литература, библии и песнарки. Те преднасяха тази литература с двойни дана микробуси и дойдат, само ни се обадят и си определим време след около час, да кажем, да се срещнем някъде. За секунди прихвърлят в нашата кола чували с литература и ни цяла вечер сме обикаляли да ги разнасяме по вярващите. В турбички спускаме и никой не знае кой ги е пуснал, къде ги е пуснал. Мога ли да те върна малко назад? Да. Лично на мен би ми било интересно да разбера, по време на боледуването на Стефан, имаше ли моменти в твоето сърце, в което си казваш: къде е Бог? Естествено, че имаше голяма болка и въпрос към Бог. Защо се случи това? Защо с нас? Имаше по това време и други интернирани, които издържаха, устояха, както брат Младен. Защо нашия край беше фатален и до ден днешен нямам отговор. Благодаря ти за данното интервю и наистина нека да бъде за Божия слава. Да. Благодаря на Бог.